Екшенът се е разиграл в известно столично заведение зад гърба ми на булевард Тодор Каблешков. Около 18 часа през вчерашния ден в заведението нахлуват 6 души, които сядат на маса и поръчват алкохолни напитки по информация на хора вътре в заведението, които обаче не пожелаха да застанат пред камерата ни. Те съответно забиват нож в масата, а с други ножове нанасят щети върху мебели, които са в заведението. Започват да хвърлят столове и маси срещу бара, срещу работещи в заведението, както и срещу клиенти на заведението. За щастие обаче няма много такива, няма и пострадали при инцидента. Разказаха отново не пред камерата ни обаче служители от заведението, че шестимата са отправили заплахи към управителя, който е известен под псевдонима Емо Негъра. Емил Лазаров всъщност също разказа, че се чувства застрашен. Той се страхува както за собствения, така и за живота на съпругата и трите си деца, а също за сигурността на служителите в столичното заведение и за това на неговите клиенти. От шестимата нападатели са казали, че ако собственика не се обади на когото трябва, това нещо ще се случва всеки ден. Към този момент обаче заведението функционира нормално, няма следи от щетите, а никой не желая да застане пред камерата ни. Към момента обаче по информация на канал 3 продължава разпитването на собственика на заведението Емил Лазаров, а по-рано тази сутрин са разпитани и управителя, както и служители на столичното заведение на булевард Тодор Каблешков. Такава информация от тук, от мястото на събитието, което се случи вчера следобед. Обратно към вас, студиото, колеги. Ани, благодарим ти. Сега отиваме при Пламен Петров, за да разберем какво ще предприемат властите по случая. Пламене, добър ден. Добър ден, Яна. Добър ден, зрителите на канал 3. Това, което можем да кажем със сигурност е, както вече стана ясно, задържан е поръчителят на атентата. Той е бил съдружник на собственика на заведението. Двамата са имали строителен бизнес и са искали да разделят по всяка вероятност един от бизнесите, с които двамата са се занимавали. Но след като не са поспели да постигнат консенсус, се е стигнал и до този неприятен инцидент, който се е разиграл снощи в заведението тук в София. Това, което можем да кажем със сигурност, че веднага се предприемат мерки от страна на полицията, но забележете, след като не е подаден сигнал от страна на собственика на заведението, а самата от полицията се информират от медиите за всичко това, което се е случило снощи в София и предприемат незабавни мерки по установяването съответно и причините за всичко това, което се е случило в заведението, както и за извършителите. Знае се вече, че 6 души са били в това заведение, 2 от тях са задържани, 4 са установени със сигурност, докато другите 2 се издирват. Един е задържан, това е поръчителят на атентата, както и един от хората, които са участвали в самия погром на заведението. Другите 2 продължават издирвателните им действия, но от страна на полицията са убедени, че те ще бъдат задържани до края на днешния работен ден и веднага ще им бъдат повдигнати обвинения за всичко това, което са причинили като щети на заведението. Днес в Министерски съвет, преди началото на заседанието на Министерски съвет, премиерът Бойко Борисов събра отговорните фактори, начало с главния секретар на Министерството на вътрешните работи Ивайло Иванов и отговорните фактори, други имам предвид директорът на столична дирекция на вътрешните работи Георги Хаджиев. Те малко по-късно дадоха брифинг относно всичко това, което се е случило и разиграло по време на този неприятен инцидент. Стана ясно, както ви казах, че полицията се е самозирала сега и по нареждане на премиера Бойко Борисов са предприети незабавни мерки за установяване на причините, както и на извършителите на това деяние. Какво още заяви главният секретар на Министерството на вътрешните работи Ивайло Иванов? Вижте. По разпореждане на премиера ни беше казано да предприемем всички действия, да установим причините за извършване на тези действия и да установим и задържим извършителите, тъй като е недопустимо в 2019 година да се случват такива неща в заведение, което се посещава от много хора в столицата. Тези времена отдавна са отминали. В лицето на професионалното и политическото ръководство на Министерството, ръководство на държавата, заявявам категорично, че ние няма да допуснем такива действия, няма да ги толерираме и поръчителите и извършителите на това деяние ще понесат своите последствия съгласно закона. Към този момент, още снощи бяха задържани
двамата собственици, тъй като версиите, по които се работи, са няколко, но основната е за неуредени финансови взаимоотношения между двама бизнес партньори. В момента задържаните са задържани за срок от 24 часа и ще бъдат предадени на прокуратурата за повдигане на обвинение, която пък може да удължи тяхния срок за пребиваване зад решетките за срок от 72 часа. Това е за сега, колеги, към вас.